Не мога да повярвам, че все още има хора, които не знаят как да се преборят с подутия корем и тежестта. Ето я моята рецепта. Взимам чай от мащерка и чай от мента и, разбира се, любимото ми шишенце. Слагам водата да кипне и през това време пълня цетката с по една чайна лъжичка от двете билки. Отново избирам български билки, а фирмата е BioSem Select. Режа си лимонче. С тази комбинация от билки тежестта в корема изчезва. Наливам горещата вода и оставам така да престои около 10 минутки. С тази комбинация от билки подутия корем остава в миналото завинаги. Премахвам цетката с остатъците и си добавям домашен пчелен мед за подсладител. Излизам от вкъщи уверена, че каквото и да изям, няма да ми се подуе корема. Изпробвай ти билките на biosemselect.com.